Здравейте, хора! Днес ще направя един клип. Извинявам се, но съм малко болна. Днес ще направя един клип, в който ще ви покажа нещо, една любима моя следобедна закуска, както и обикновена закуска. И за нея ще са ми нужни две малки чушлета. Аз така ги наричам. Ето ги. Две манички чушки, които са зелени. Ако предпочитание, но аз обичам повече зелените, но ако обичате повече червените, bon appétit. Така, трябва ви сирене, козе за предпочитание, но ако не можете да вземете козе, не се притеснявайте, вземете някой от магазина. Само да си извадя кърпичките, защото наистина ще ми трябват кърпички. Добре, вече извадих кърпичките и ще постеля, за да не правя боклук. Така. Първо ще трябва да отстраним, аз им викам шапчицата, но както искате и кажете. Първо трябва да отстраним горната част на чушката, шапчицата и всичките възможни семки, които са вътре. Чушката ви трябва да изглежда така. Дали да сте пропуснали някой, не е чак толкова фатално. Ще вземем и още една. Ако имате уред, който премахва тези неща, ще е много по-лесно, вместо тук да си чепите пръстите, но ако нямате, и по този начин става малко по-бавно и малко по-трудно, но все пак важното е, че става. С стискане на чушката ще отстраните по-добре семките. Аз махам излишните неща, които просто се съдържат вътре. И другата чушка изглежда по този начин. Взимаме още една салфетка. Винаги ще изцапате каквото и да правите. Така че по-добре последвайте моя пример и просто си вземете мокри кърпички или пък някакъв парцал и почистете. Не е чак толкова трудно, доколкото знам и доколкото разбирам в момента. Ето така. И после много лесно за премахване, колкото да хабите някакви лишни неща. И това го хвърляме. Така. След което имаме вече две чушки с отстранени шапчици и семчици, след което е време да преминаваме към втората част, за която ще ви трябва една кутия, защото аз обикновено хапвам тази закуска навън. Една кутия, една лъжица и разбира се сиренето. Една процедура, която не е задължителна, но аз почти винаги я правя, е просто да направите по този начин на чушката, за да може да сте сигурни, че ще влезе лъжицата и ако не е било достатъчно голямо пространството, вече да е ето по този начин. Така срязвате леко чушката, но все пак не това е важното. Ето така. Взимате малко от сиренето, което мирише божествено и трябва да го тъпчете в чушките. Първо в едната чушка. Ето по този начин. При мен не се получава много, защото май взех много сирене. Но нищо. Важното е, че успявам да набутам нещо вътре. Така че, ако сте фенове на бързите и цапащи неща, това е за вас. И гледайте да взимате по-малко количество от мен, защото за да не се получава по този начин. Но все пак важното е какво ще се случи накрая, разбира се. Не е важен начинът на приготвяне. Всъщност, важен е начинът на приготвяне, но при мен това правило не гласи. Така, едната чушка е готова. Следва мисия следваща. Този път ще взема малко по-малко и ще я набутам направо от начало. Тук разроних доста сирене, което мисля, че ще е малко излишък,
Но се тая. Така, напъхайте още някакво сирене. Ако обичате някакви подправки или пък обичате хляб, препечете си хляб и си сложете някакви подправки върху хляба и наистина също ще бъде много вкусно. Но тъй като аз не обичам хляб и не обичам да си слагам подправки, това ми е напълно достатъчно. След като вече имате двете напълнени чушки, сте готови. Това е всъщност това, което трябваше да се получи. Двете чушки са напълно напълнени и ако вие трябва да ги сервирате някъде, можете да ги изчистите отстрани, но тъй като аз просто ще ги ям, вуаля, идеално чушки, много компактно е и е наистина много полезно и е наистина много хубаво. Надявам се клипа да ви е харесал, ако е така пишете долу в коментарите и давайте други идеи за клипове и ще се видим в следващия клип. Бай!